Хора, сега трябва да се крием от Певел, защото е някак си много зъл. Само да кажа, че аз мразя всички! Добре, хора, сега да не се паникьосвам, просто да се крием някъде. Става ли? Добре, Фин, изчакай само да дойде Коспо и да, или пък някой чакаме друг или... Откъде да знам? Изчакайте мен! И мен! Ох, не ми пука с моторите, приятели, сега идвам. Пело ме следва! Не! Руди! Не! Айде да се паникьосваме са. Просто насетна да се скрием от това смутано псе. Аз тръгвам, чао, умирай. Аз идвам. Изчакайте ме. 1 час по-късно. Къде сте, приятели? Ще ви да открия. Ох, майко мила, що не се просто престрашите? Елате след мен. Не се страхувай, смешник смутен. Ела с мен. О, не! И Шримпо умря. Сега останахме Космо, Ули, Кони и там някой си друг, аз забравих кой. О, не! Виж си изгубих приятелите и сега какво трябва да направя? Съжалявам, ама трябва да се жертвам, приятели. Чао! Вече някой е победителят. Чакай, победител? Ей! Ама приятелите ми. Чао, хора, до следващия път.